Чудили ли сте се какво разнообразие на вафли има в днешно време? Ето аз днес ще рейтвам различни видове вафли, като оценката ще е от 1 до 10. Останете, стана нещо неочаквано. В магазина съм да взема доста вафли. Взел съм и раниците, има къде да ги сложа. И първите мисля да са от тези мури, защото са доста добри, съм ги опитвал преди. Другото, което ще взема, тези на Несле. Също опитвал съм ги преди, са доста готини. С кокос. Има мура с кокос. Задължително. Друго. Ама аз искам и на боровец тук, що няма. Що няма на боровец? Мале, няма. Има някакви много ужасни. Или борец. Отивам да разглеждам за още. Има и на престиж. Даже мисля, че въобще не съм ял от тях. Няма да взея да ги пробвам. Вече съм в друг магазин. Направо нека да започваме и ще започна с една класика боровец. Също така, ако все още не сте се абонирали за канала, абонирайте се, защото се очакват брутални видеа. Направо нека да започвам, поне половината да изям, защото 10 вафли наведнъж няма как да ги изям. Всички знаем тази вафла и какъв е вкуса, но сега ще видя на колко ще го оценя. От 1 до 10. Задължително 7 от 10 от сега ви казвам. Следващата, която бих опитал, е вафла мура, защото никога не съм я опитвал и то с кокос. И ми е доста интересно. Най-странният вкус, който съм усещал някога. Но пък е много яко. Бял шоколад и с кокос. Доста добра комбинация. 7,5 от 10. Следващия ми избор ще бъде вафла с поко, отново с кокос, за да видя точно каква е разликата. Бати странното. Добре. Със сигурност не е толкова хубава. Ами споко съжалявам, но 5 от 10. 5 от 10 е тази вафла. Тъкмо съм в студиото и докато си обработвам най-дългоочаквания клип, се сетих, че трябваше да довърша клипа за срейтването на вафли. И що пък да не го довърша, докато си почивам.
Така, нека да започнем с вафла Мура на Нестле. Чакай бе. Че тая вафла преди беше доста по-широка. Вече и вафлите не са това, което бяха. Дано вкуса да останал същия. Че ни беше една от любимите. Може това на нищо не прилича вече. Вкуса между другото се е запазил. Поне това са го направили. Ай, все пак е на Нестле. Всички продукти на Нестле между другото са много добри. Убедил съм се. Three days later. Оценката ми е 9 от 10, защото не е толкова голяма. Аз се направя бати малката. 9 от 10. Следващата вафла ще е Троя. Вафла Троя с вкус на моя. Престиж. Ядеш сега или гориш. Нека да видим. Тя вафличка не съм ял сигурно от една година. Що е някаква мека бе. Бати странната вафла. 5 от 10. Повече нема. 5 от 10 ти давам. Не ми харесва особено. Някакво така много... Все едно леко горчи и все едно е малко устаряло. Чакай на това годността му до кога е? Юни 25-та. Има още, не знам, що е някаква... Пет от 10. След Троята вече почти не ми се яде нищо. Но следващата вафла е не на Нестле, Мура. Black and White. Спомням си, че преди беше и тая нещо готина. Ай все пак е на Нестле. Не мисля, че ще се разочаровам от тях. Такава както беше. Доста добра. Ами... На нея също 9 от 10. Със сигурност. Доволен. Вече съм се наял, все едно съм изял 3 пържоли. Okay. Следващата вафла мисля да е Престиж. Аз лично поне даже мисля, че не съм ми опитвал тази вафла. Сега ще ми е за първи път. Как и от двете страни изглежда еднакво. Добре, почваме с страници неща от сега. What? Това много добро, бе. Какво? Аз на тази вафла лично и давам вече 10 от 10. Не мога да си представя това колко готино, бе. Това хем е достатъчно сладко,
Хем е някакво хрупкаво, хем е и да кажем, че е ефтина. Сега нека да опитам вафла хипер класическата, голямата работа. Тя има 2253 калории. $2,000 years later. 8 от 10 оценка. Да преминем към следващата. Следващата е отново вафла хипер, но този път мляко с какао. И от калории същото ли е? 2280 калории. Имаме тук. Нека да видим. Тази е по-хубава. 7,5 от 10. Ще завършим с една огромна класика, на която попаднах на съвсем случайно, ето тези вафли. Карамел. Ако си спомняте, това бяха преди 7-8 години ебати вафлите. И отдавна не съм ги ял. И сега ще ми е много интересно дали в същия вкус е все още. Че даже се разпада. Ами, да, почти същия вкус е, мисля, че. Някаква много обикновена. И си личи се едно, че наистина е създадена преди 15 години. Ами ще й дам 7 от 10. И така, хора, това са в обобщен вариант оценките. И харесайте, но не се абонирайте, защото на 500 абоната ще купя 10 най-скъпи вафли, които вие ще предложите в коментарите. Така че, ако не искате да съм на хляб и сол, чао!